кг да се готвят Елфида Метин Драконайтус и Бояна Караиванова юнак Русе. Елфида Метин Драконайтус, Бояна Караиванова юнак Русе. Победител и шампион в категория до 20 кг Добрин Иванов, Надежда Габрово. Кристиян Христов от Киокушинкай Плевен е сребърен медалист. Финал в категория до 25 кг Емил Гуйгов, Ронин Пловдив и Кристиян Георгиев, Гладиатор Бургас. Победителка и шампионка в категория до 35 кг Виктория Рабаджиева, Гладиатор Бургас. Елена Кожухарова от Оками Доджо Асеновград е сребърна медалистка. Финал в категория над 35 кг Елфида Метин Драконайтус срещу Бояна Караиванова юнак Русе.